Ако умрам или загинам, немой да ме жалите. Напийте се руйно вино, скършете ги чашите. Оляха с тяхната царевица. Митко, ти кога ще ми върнеш царевицата? Какво искаш, Георги? Нали бай Коли ти дай парите за нея? Слушай, чакам те година и половина, писна ми вече. До 3 дена не ми ли донесеш царевицата с карицата, ще иба майката, Ти напсува ли, ма? Стига, Митка. Мам да храня жена и деца, Абе, гледай си работа, Георги. Кома интересува? Ще иба майката, педерас. Връщай се веднага. Гошо, ти остай царевицата ми. Той имаше и домати да ти даде, и краставици, и зарзават. Ма ние нали при бай точно щяхме ходим, Георги? Не даваме с този педерас, до кога се занимава с тази царевица. Половин година ги чакам. Георги, само не дей посяга на момчето, виж го колко човечеце. Никой да го правя, да го иба в майната циганска, да го иба. Сега ще му иба, путката майна ще му иба. Няма го бия, ама ще го накарам да ми върне царевицата, мамичката му, бе. Митко! Димитрие! Чакай, Мите! Слушай, Мите, извинай се, те дипта напсувах, ама виж сега, аз ти дах цареца, а пък ти не ми даде пари. Аз жена и деца имам да изхранвам. Или парите ще ми върнеш, или царецата. 40 лапета имам. Аз не мога да се съобразявам с сумати хора, моите момчета. Какво направи мене? Аз, нали ти кажа, че и семейство изхранвам? Чакай, ма за кой бягаш, Майка ти да иба! Бай Коло! Излез, бай Коло! Гошо иска да ма би, излез! Гошо, да оставиш веднага момчето, защото и сега като изляза, като взема и бай ми така, ще ти иба путката майна, въшло! Няма да го бараш! Ко стана, Ще ти иба звънеца, ще ти иба! Майка ти ще иба! Той ли бай Колю, Да, ама нещо май припаткал. Бах го в дартака. Тъмън сварих ракийката, ма пишмен станах. Ела, че почерпя. Най-хубавата карнобатска ракия, която сте пили някога. Ма за един път ракия. Майка ти бъжлек. Ако искате, имам и винци. Не гоче, ако искаш, тогава с моята почерпя едно мизио. Знаеш кой е хубаво? Ако искаш, кусе, искаш? Виж се, Колю, тук става просто за моята царевица. Момчето кое, че ти ще я платиш на нея. Нищо няма, че плащам, бе. Путка майна, цигански номера ли ще ме правиш? Дали кажа, че ме платиш, бе? Ще платя като пръдни гущера. Майка ти ще иба, селянин, искам да те бия, Ако извикам батко си, знаеш какво ще стане? Аре, извикай го, кой ще ми направи, бе? Ще фани с майка ти и ще бей двамата. За майка ми само няма говориш, майка ти ще иба, педарасча мръсно. Пенсионер, какъв ти проблема на тебе? Не бе, бай Георгия, пак си пиян, бе, мама му стара. Няма проблем с тебе, човек. Само искам да не закачаш момчето, моля. Так тебе като откраднаха чеса на всегден, нали ти ревала? Откраднаха го, ама тебе, какво те интересува за моя чесън, бе, табак? Не ме интересува. Аз мога и сам да се оправя, ама не ме карай сега да викам бай Тошо. Тошо! Мъкни, ще стане проблем, бе. Вчера от зимницата правихме брашно. Вижте кой ще стане сега, като го фърля в огъня. Глей се! Джуф! На ти нещо мой да опечем цяло агни, бе. Гошо, айде да отидем до стамат да вземем агни, бе. Идей ти я агни, аз имам кокошки, бе. Колю, виждам хуй в огъня. Къв кой ти каруца? Сетих се за царевицата. Спокойно, медак, виж го тия човек, бе, да му върнеш царевицата. Хубаво. Вътре две врабчета май са и бъд, бе.
Тогаско искаш да набия една чекия, бе. Да, ама трябва да ви призная нещо. Оня ден ме скопиха и сега нямам ташаци. Ти ако нямаш ташаци, как си направиш чекията? Никак. Се разплача. Спокойно, моето момче. Оня ден скупихме коча и май запазах младете. Ще отида да ги взема. И сега на всичкото отгоре този дъртя ще ми сложи маде на коч. И как стане сега с работа? Гошо, иди при него малко, бе. Виж сега, Мите, ще разправям за... Ей, Митко! Та нося ли мадете на кочата, мън ги сложих в трубичка да ти е по-удобно.